отиваме на гости. Така. В дома на Силвия Рашкова. Нашия репортер Ани вече е там. Силвия Рашкова е шампион по гмуркане. По дайвинг, да, но по свободно гмуркане. Очевидно има и не свободно. Аз си признавам, че не съм наясно, но Силвия е единствената българка, която достига дълбочина 65 метра само с едно поемане на въздух. Оле-ле! Това дори не мога да си го представя. 20 сантиметра да минеш се отдава. Сега ще я видим. Ани ви казах, че вече трябва да е там. Колеги, Ани, здравей! Здравейте, колеги! Да, в дома на Силвия Рашкова сме. Ти разказа за нея мъничко току-що. Сега тя ще разкаже повече за себе си. Първата българка гмурнала се на 65 метра на един дъх. Какво е свободно гмуркане? Ще ни разкаже Силвия след малко. Гмуркането е нейната страст. Подводният свят е нейният втори дом. Как е създала тази връзка с водата, която е нейна любов, всъщност ще ни каже тя. Здравей, Силве! Здравей, много ми е приятно. И на нас също ще ни разкажеш за гмуркането, за други твои хобита и страсти след малко. Сега обаче първо да започнем с това. Как създаде тази трайна връзка с водата и с морето? Знам, че ти си единствена дъщеря на баща харпунджия. От него ли е този интерес? Да, от него е този интерес, разбира се. Аз израснах във водата, израснах под водата, покрай баща ми, гледайки го как се гмурка, как практикува хобито си, това, което обича, и така всъщност започнах и аз да практикувам свободно гмуркане. Нека да кажем какво е свободно гмуркане, да започнем с това. Да, това е много важен въпрос, който винаги държа да обясним. Свободно гмуркане наричаме всяко гмуркане, което е на един дъх. Тоест, поемаме си въздух, потапяме се, правим каквото правим, независимо на каква дълбочина, независимо дали отиваме на дълбочина или хоризонтално в басейн, излизаме и чак тогава си поемаме отново въздух. Това е свободно гмуркане. Ти си 8 пъти шампион по свободно гмуркане. Разкажи за тези състезания и за тези успехи твои. Аз съм 8 пъти национален рекордьор на България. 7 от тях в дълбочиното... Последното, като си говорим. 7 от тях в дълбочиното свободно гмуркане. Аз на първо място съм инструктор. Последните 5 години това ми е основното занимание, мога да кажа работа, но всъщност е нещо, което просто обичам да правя и ми харесва. Харесва ми да предавам тези знания на хората. И преди година и половина реших, че е време да се запиша и на дълбочинни състезания. Много време го отлагах, защото това е нещо, което изисква определена логистика. Трябва да се отиде на определени места. В България няма такива състезания, няма и как да има. Трябва да се отиде малко по-далеч за тренировки дълбочинни, да се отдели малко повече време, инвестиции и така нататък. И преди година и половина отидах на първото си състезание, където направих 4 национални рекорда за България. При жените достигнах максимално. Така като го разказваш и звучи някак лесно, а всъщност изисква толкова много усилия, толкова концентрация, нещо, което тялото на всеки човек според мен не би могло да направи. Колко време издържаш под вода, можеш да издържиш, като така задържаш въздуха си и някакви интересни моменти, нещо, което така си се сблъскала по време на тези състезания. Какво може тялото ти? Така. Първо, на двете състезания, на които бях, аз достигнах на първото до 50 метра дълбочина, на второто до 60 метра дълбочина. Това не е дълбочина, която се достига от сега за след малко. За това стоят много години опит, много гмуркания, много тренировки, така че това не е нещо, което сега след малко го правим. Но свободното гмуркане е възможно за всеки. Тоест, абсолютно всеки може да се научи. Аз самата имам доста интересни моменти по време на състезанията. Разкажи ни за някой такъв. Добре, значи ще разкажа за първото ми състезание, когато след третия състезателен ден, точно преди гмуркането ми на 50 метра, решихме да посетим един потънал кораб, който е един от топ 10 потънали кораба за разглеждане в света, защото се намира на приемлива дълбочина за гмуркане. Палубата му е на 20 метра дълбочина. Къде се намира той? В Кипър, край бреговете на Кипър. Палубата му е на 20 метра дълбочина, дъното лежи на 40 и той е потънал при първото си пътуване, всъщност. Вие решихте да го посетите? Да, ние решихме да го посетим в свободния ден и съответно
преминаваме през разни люкове, нали, на кораба, от тук, от там, така забавляваме се. Обаче, единия път, докато снимах един друг гмуркач, аз нещо се разсеях, гледайки си камерата и всъщност отнесах с чело ръба на прозореца. Качих се на повърхността, махнах си маската, направих така, ръката ми беше в кръв, разбира се, че челото е много кръвоснабдено. Продължих да гмуркам, нямах сътресени и такива неща, но като резултат след това се гмурках с една лепенка така и беше доста интересно. А кое е най-трудното нещо? Попадала ли си в ситуации, в които, да кажем, е било изключително рисково? Аз се стара да избягвам такива ситуации. Част от това да бъдем подготвени за гмуркането е да преценим кога не трябва да гмуркаме или не трябва да предприемаме нещо. Тоест безопасността за мен е на първо място. Колкото и странно да звучи, аз съм доста консервативна в това и не предприемам риска в свободното гмуркане. Като истинска русалка си, ако мога така да кажа, ние имаме кадри, които зрителите вероятно виждат, снимки също, облечена по интересен начин се гмуркаш с едно колело на дъното, съм те виждала на снимки, различни такива интересни кадри правиш. Има ли интерес, каза, че си инструктор по фридайвинг в единственото училище в Бургас ли се намира? В България единственото училище. В София сме локирани всъщност, но пътуваме в различните градове и провеждаме обучения. Има ли интерес от страна на хората, на жените? Като те гледат, имаш прекрасна фигура и вълнуват ли се от това момичетата? Разбира се, че се вълнуват, защото хората постепенно разбират, особено с пътуването на тези цветни дестинации, че това цветно подводно дъно, което се вижда по постовете в социалните медии, не е само в социалните медии, а реално съществува и е възможно всеки да го разгледа. И ние през зимния сезон, дори сме почти всеки уикенд, имаме някъде басейнов курс и започна обучението на хората, така че лятото да могат с лекота да се гмуркат на дълбочина. Нека да кажем, само ти спомена в началото, преди да ни покажеш и за едно друго твое хоби, с което се занимаваш. Всички тези състезания са свързани с доста разходи. За една кампания, която ти си предприела, знам, че започват сега тренировки скоро за следващо състезание. От какво имаш нужда, за да го осъществиш? Като цяло има нужда от спонсорство и това е нормално. В този спорт няма спонсорство за момента. И всичко, което съм постигнала и всичко, което съм финансирала до момента е от мои лични средства и с помощта на приятели. Много голяма помощ на приятели, които знаят какво означава това и каква инвестиция е. И съответно, да, бих била благодарна, който иска да помогне за развитието на този спорт в България, да ме подкрепи, фирми и така. Освен гмуркането, ти се занимаваш с нещо много интересно. Ето тук виждаме само част от нещата с пирография. Какво е пирографията? Много хора като че ли не знаят. Да, много хора не са наясно. Така, явно моите хобита и занимания не са много популярни като цяло. Пирографията е изкуството да рисуваме върху дърво с огън. Нека да покажем само инструмент, с който мога ли да те помоля, докато ни разказваш, да ни покажеш как точно се случва? Ще ви покажа. Значи, това е абсолютно най-обикновения пирограф. Има много по-сложни модели. Това е първият пирограф, с който аз съм започнала, който си го взех на шега, заради нещо конкретно, да си направя една закачалка на стената за чаши за вино. И всъщност така започна всичко. Наистина на шега започна. Но винаги съм обичала да рисувам и оттам тръгва всичко, защото за да пирографираме нещо, ние първо трябва да го нарисуваме. Трябва да си го скицираме върху дървото. Разбира се, може и без това, но много по-трудно. Ето аз тук ще представя преди да започна. Това е недовършена пирография, която е с много детайли, с много светлосенки. Да, пипай смело, не се притеснявай. Специфичното в пирографията, аз докато си подготвям тук, за да ви покажа нещо, специфичното в пирографията е, че няма как да изтрием нещо. В пирографията, каквото застане на дървото, си остава на дървото. Добре. За винаги. А тъй като имаме една минутка някъде, можеш ли да ни покажеш, сега ти първо го рисуваш, след което започваш да гориш дървото? Наскоро си нарисувала, тъй като днес
Има годишнина от обесването на Васил Левски. По този повод да те попитам, скоро си пирографирала образа на Левски. Едно За от първи път ли? най-дългите ми, да, за първи път го правя и това ми беше едно от най-дългите творения, които съм правила, защото това е много детайлно, с много светосенки и много внимание трябва да се прави. И всъщност изключително се радвам как се получи, защото стана нещо много красиво и така тематично е с днешните дати. Да. Добре, сега можеш ли да ни покажеш какво се случва и как става? Добре. Ще се опитам, защото не е успял да загрее. Добре, ние виждаме всъщност едни прекрасни кутии за бижута са това, които си пирографирала. Ами, Силве, много ти благодаря. Пожелаваме ти успех и в гмуркането, и пирографията, и всичко, с което се занимаваш, така да бъде увенчано с успех. Благодаря ти. Ани, поздрави Силвия още веднъж от всички нас. Прекрасна е. Ние тук по-възрастните знаем какво е пирография, така че и без да ни покаже Ани, Силвия, но много са красиви нещата. Не знаех, че и цвят може да се направи, защото последната кутия, която показа, има и цвят в нея. Както и на Левски. Левски се изиграва с светосенки, Така е, да. Чуваме се още, нали, колеги? Да, чуваме те. Цвета с какво допълнително ли са багри? Да, допълнително ли се багри? Виждаме, че има цвят на последното, което показа. Да, тук съм добавила акценти допълнително. Разбира се, няма как с горене да се постигне. Това са някакви син камъчета цвят. залепени или са като... Не, това е специална боя, която стои релефна. Защото съм виждала твои пирографии с едни камъчета по тях, също декорирани. Да, в някои мои пирографии съм слагала полускъпоценни камъни като акцент. Дори на един дракон съм слагала рубини. Този дракон, между другото, в последствие съвсем наскоро се Рубини, бе? и в сако. Така че, използвам доста естествени материали, използвам камъни, защото много ми харесва тяхната символика, харесва ми това, което се получава като ефект. Обичам да комбинирам различните техники, за да се получи най-добрия ефект. Просто красиви са много. Благодаря ти. Аз никога не съм... Аз ви благодаря. Никога не съм била почитател на пирографията. Даже мога да кажа, че никога не ми е харесало. Тук ми харесаха много от нещата. Много красиво. Може би по-младите зрители, които не гледат, не знаят какво е пирограф. Аз много добре си го спомням. През 90-те пирограф е това, което са писалките за таблети днес. Всяко домакинство едва ли не имаше. Аз още си пазя един подарък от един мой приятел Цецо. Ми направи логото на Чикаго Булс. Това за 90-те беше вау подарък. На дървена дъска логото на Чикаго Булс. Те години на Майкъл Джордан, обаче много ми хареса как в портрета на Левски се е заиграла с светосенките и той изглеждаше сякаш е 3D. Сякаш е цветен. Изкарано. Красиво. Перфектно, браво. Кутия с цвета беше много, много финни детайли успява да направи. Колко е хубаво